Вцъфналата ръж. Виктория Капитонова Бърсова. Инфлуенсвайки си запъхтяна. Капитонова веднъж. Пред Фейсбука си застана. Да си търси мъж. А феновете възхитени. За брънч записаха се изведнъж. И Вики бърза, мокра до колени. За вечеря в цъфналата ръж. Ако личен ментор иска някой. Зато юно и в цъфналата ръж. Да се бръкне с 10 бона този някой. И да знае, че това е само заведнъж. То нима ще знае всякой. Де, кога, кой мъж? Някога е капитонил някой. В цъфналата ръж. Тези женички с къси полички, как ти изпиха моите парички, тези женички с къси полички,